Отче. Мир вам. Мир вам. Мир вам. Това е светена вода. Все едно се разплакал. Мир вам. Мир вам. Мир вам. Мир там. Отче, стига. Отче. Мирен там. Отче. Отче. Аз съм отец на фарфори. Избрах си това име, защото преди 20 години се нафарфорих с попадията. По-проклето нещо вие не сте виждали. Какво? По-проклето нещо от попадията вие не сте виждали. Да го Кои има. ние? Вие. Уж всички сме Божии чеда, ма тя от дявола да го ева. Вече съм сигурен, че в райската градина Ева освен ябълката е изяла и змята да го ева. Това ми е останало да го ева от семинарията. Пращам ги при Ева. Да го ева. Да го ева. Да го ева. Ева и Ева. Да. Затова я побивам сегистогис. Кога? Жената да го ева. Кога е да я биеш, все е късно. Значи с нощи се прибирам и я гледам по бадията, застанала пред една икона и се моли: Господи, да прави нещо да го ева. Господи, да прави нещо. Господи, да прави нещо. Направи нещо да го ева. Направи нещо, да. Това е мръсница. На началника се оплаква от мене да го ева.